Да си януари. Айде, Пепе! Айде. О, риба! Риба! Опа! My first big bite! Real Wobbler, the natural way of fishing. Здравейте! Георги Господинов и Николай Колев риболоваха с воблер и рил воблер и успяха да хванат хубав разпер и щуки на рил воблер ретро джъркбейт и на ретро файеркет. Ето какво мислят те за риболова с рил воблер. Ходихме на любимото ни езеро с щуки. Ловяхме 3 човека. На джърка хванахме 6-8 щуки, на воблера 4. Имахме още 6 щуки на други примамки, но вашите бяха най-успешните. Джърка играе страхотно. Също така много се изненадахме колко надалеч се замята воблера, въпреки че е толкова лек. В началото бяхме скептични, защото по принцип ползваме по-големи примамки и се чудихме дали изобщо ще хванем нещо. Но в крайна сметка останахме много доволни от резултата. А сега ви оставяме в добрата компания на Ники и Георги. Първия удар. Реал воблер. С леко подобрение. С леко подобрение реал воблер. Джъркбайт. Джъркбайт. Добре. Половинка. Второ, трето хвърляне. Браво. Вижда ли се? Вижда се. Супер. Хайде, честито. Вземи воблера и да ревеш. Втори удар. Добра е. Втори на удар на реал воблер. На реал. Добре. Тук показа класа, да. Тук добре. Значи не иска разцепване. Горе-долу 5 минути след първия. Топ. Браво. Айде изкарай до край да видим. Реал воблер. Стисна ли? Ето. Хубаво, лапнала го е, браво. Добре. Доста сериозно присъща. Браво, хайде. Браво. Тая по-голямка. Малко. По-голямка. Браво, хайде. Значи трябва без пари да ни ги дава. Трета риба. Това лъжите ви. Трета риба по забрана време, най-важното. Няма, стига за мая хората. Няма. Стари са клиповете просто. Оп. Подвънка. Юс. Браво. Супер. Прави кефа, само трябва сама да се откачи. Сега е готово. Хайде. Стига толкова, видяхме. Я дигни малко. Да, половинка. Реал воблер. Реал воблер. Джъркбайт. Хайде сега. Реал воблер ли сме от пак? Реал воблер, Firecat, New Model. Ето предишния биец. Чай сега закачи извече. Браво, чакай да тя кепна. О, стой така. Чай, че ще ми се изхъби воблера. Бързо трябва да маха. Дай тук. Ти се отворя устата. Чакай, стой. Да не се закачиш. Не, Колев, пусни. Оставя шефана. Вземи шипката ли? Той с клещи. Нямаме ли направо? Аз ги откачам без да ги дигам. Дай ги клещите сега. Спрямо клипа. Реал воблер! На реал воблер ли сме? Реал. Стига. Как държи надолу. Чакай шефана.
Real Wobblers only. О, иска да прави такива работи. Real Wobblers only. Доволно. Доволно, да. Добре. Колев? Кило и 200-300. Даже кило и половина, може би. Удара беше въртен към мене. Удара не можахме да го заснемем, за жалост. Real Wobbler. Ретрокят. Отвори устата. Така ще се изслушат. Ето. Добра. Над кило. Малката. Според мен е малко повече от кило, ама... Над кило. Не отива към дето мъча. Корема направо е напукан. От ядене. Виж устата каква е лилава отвътре. Това нещо има. Гуд. Айде. И най-важният момент. Снимай Най-важният пускането. момент. Най-важният момент. Опа! Много хубави излети са имали колегите от Хармали, нали така? Цеци, какво ще кажеш? Насука на всички. Насука, Георги и Ники и на всички вас да хващате все хубави риби. Ако ви се гледат още видеа за риболов на Разпери на щука, можете да видите под видеото в описанието. Там ще има линкове за такива. Наслука и до следващия път. Чао, чао! Чао и от мен.